Здравейте, приятели! Добре дошли в новото ми видео. Сега ще ви покажа как да се направите замразено грозде, което може да използвате за различни разхлаждащи напитки вместо лед, както и просто да го ядете така, за да се разходите в горещите летни дни. За целта ще ви трябва малко лимон, една купичка, която се затваря с капаче, която трябва да сложите в фризер, и малко грозде и захар. Така. Първо започваме. Трябва да сложим гроздето, да го сложим в купичката. Така. Колкото искате, някои може да искат повече, други по-малко. Сега ще направим такава доза. По принцип гроздето може да се замразява и просто така, но сега ще ви покажа една много по-добра и лесна рецепта. На мен лично и двете ми харесват, но тази сякаш по-добре се получава. Другата е просто замразена грозде, но тази е много по-добра. Ето. Или ако няма какво да правите грозде, имате много. Даже може, като замразите грозде, може да използвате гроздето 6 месеца. Така, отрязваме лимона. Така, ето го нашия лимон. И ръсим с лимонов сок. Опа, падна семка. Само секунда, приятели, че падна една семка, а не искаме да замразяваме семките. Затова ще махна и останалите. Така. Така, ами мисля, че е достатъчно. Само да махна и тия семки. Така. Сега го разбърквате, за да може лимоновия сок да отиде навсякъде. Даже аз смятам да добавя още малко за по-наситен вкус, който от вас обича да ви е по-кисело, може да сложи повече. Който не обича да е толкова кисело, слага по-малко. Аз ще сложа още малко, защото обичам да ми е кисело. Така. Мисля, че сме готови. Сега разбъркваме го, за да може да отиде навсякъде. И добавяме малко захар. Ето така. За да може като замразите гроздето да е като на кристали. Не знам дали ви казах, но когато замразите грозде, може да стои в фризера около 6 месеца, без да се развали. Така че ако замразите лятото гроздето, може дори да го хапвате и зимата. Без да се притеснявате. Така, ами аз смятам толкова захар да сложа. Мисля, че стана добре. И сега го слагате, така затваряме капака. И го слагате в фризера за около един ден. И вече на другия ден може да си го хапвате. Това беше от мен. Ако ви е харесало видеото, натиснете лайка и се абонирайте за канала и очаквайте още много такива видеа.